Човек и добре да живее, рано или късно застава на опашка в държавно учреждение. Губенето на време и нерви е на път да остане в миналото, защото български специалисти вече работят по внедряването на все повече електронни услуги в институциите. Те ще са част от бъдеща дигитална платформа, която ще свързва учрежденията. Но и всеки от нас ще може да дава идеи за подобряването и като дори създава програми за работа с нея. Всеки един от нас, който стои на опашка в община или някъде другаде и успее в главата си да оптимизира процесът Хикс, за да не се налага да стои на 4 гишета, или процесът Y, за да може да паркира в синя зона, за да пусне поредният някакъв документ, би могъл да създаде едно приложение, то да бъде одобрено от съответната структура, която има ангажимент да направи това. Подобни приложения или програми за смартфони и преносими компютри вече действат успешно в целия свят. Някои от тях са разработени от съвсем малки, но предприемчиви софтуерни компании, които могат да се развиват в България и да продават разработките си в чужбина. Една Австрия печели 4 години подред приза на Европейския съюз за най-добро електронно управление и същата тази Австрия има амбициите и постоянно го прави да продава своето електронно управление на държави в Европа и света. След година започват тестовете на нова електронна система в една от българските общини, която ще ускори и улесни услугите за гражданите. За BTV новините, Борислав Лазаров.